Какво се сме побежали, че мога да... Добре, значи виж сега ще ви кажа нищо няма да се чуti. как се потуши цялата работа. Ти си кръсташ ръцете, ей така. Да, така. И това е, ти заставаш тук и така си правиш ръцете, смисъл всеки си прави ръцете така. И сега пробваме да го вдигаме, нали, евентуално да видим дали ще мога да го повдигнем. Аз съм леки човек, да? На свивката. Да, на свивката. Само с пръстите, не с цели ръце. Само с пръстите. На колко? На 4? Гената го виждам, че... Че муши много работа. Аз го усещам, че муши много работа. Айде, те пробваме. На 3. 1, 2, 3. Малко трунши. Често казвам. Само дупето му май остана там. Само крака вдига. И така. И сега аз правя едни работи. И после... Ще видиш. Тук някакви шамански истории ли ще правиш? Нещо Айде. такова, да. И после слагам аз дясната ръка, ти слагаш дясната ръка, ти слагаш дясната ръка. Ма не е смисъл още не. Да. Той слага дясната ръка, после аз лявата, той лявата, ти лявата, ти лявата. Като ви кажа, той си маха първо лявата, ти лявата, ти лявата, аз лявата, после... По обратния ред, който сме представили. Добре. Да. И това е. И толкова. Сега може да започнем, всеки да се стави на място. На малко по-голямо разстояние. Това е. Ще ни вземат дискутанти. Сериозно ли?